Здравейте, добре дошли отново в канала. Днес ще слагаме някои части на мотора, които съм купил. Елате да видим какво съм взел. На първо място най-важното е километража. Взел съм нов, защото на моя, както помните от миналия клип, не му работи обортомера. Взел съм нова капачка за казанчето за спирачната течност, нова капачка за маслото, както и краш тапите за сигурност. Баракуда съответно, хубава марка. Сега, нека да започваме с монтирането на частите. Като за начало, искам да сменим километража, защото той ми е много по-важен от всичко друго, за да ми работят оборотите. Нека да започваме. Започваме с смяната на таблото и за целта ни трябват някои инструменти. Взимаме си от гидорцето инструментите. Това мисля, че беше осмичка там на фара. За смяната на таблото трябва да се разглоби фара. Сваляме няколко винчета. Те са бая дългички, които са сложени тук. Извинявам се. Сваляме едно отгоре, едно от едната страна и едно от другата страна трябва да има. Така, ето ги, те са малки болчета. В случая са сложени такива, вие може да сложите каквито поискате. Аз съм сложил такива, защото старите бяха прецакани. Така, махаме и това. Мятаме го там, където ни са ни нещата. И най-важното е сега много внимателно да се извади фара. Така, защото, както виждате, отзад е цялата инсталация на мотора. Почти цялата, де. Така, сега обаче таблото се държи на няколко буксички. Сега ще ги открием кои са, тъй като тук има ни захващалки. Така. Така. Сега, открихме буксите. Сега ни трябва, какво е тук? Торкс. Мисля, че 6 грам петичка ми ще беше или четворка. Сега ще видим какво беше. Да, добре. Сега, за тук ни трябва трещотката, защото е стегнато. С удължението. И развиваме таблото. Така, отвиваме таблото. Внимателно, защото все пак това, което са завити болчета в него е алуминий и много лесно може да се подведе резбата на криво, да я обвързите на криво и да стане много голям фал. Сега, вдиваме и другото. Така. Така. И таблото вече е освободено. Така. Сега обаче има една врътка, която трябва да направите. Ето тук отзад има едни болчета, които трябва да отвиете, за да може да свалите жилото, което е за скоростта. Тъй като при този мотор всичко е на аналог и има жил за скоростта, а не на датчик. Тук е с кръстата отверка обикновенно. Само да не си спусна болчето, че отдолу е канала. Ще бъде доста неприятен случай. Отвивате този болчета. Съответно пазиме корубата, тъй като тя е много лъскава и много запазена. И не трябва да я дерем и да я чупиме. Така, отвиваме и тук болчето. Така, къде имаш още? Имаш още две, ето тук. Сега, тъкмо ще ви покажа на новото табло, тъй като моят колега Антон ми даде диодчета, за да свети по-яко таблото. Има една врътка с диодите, но за тях след малко. Това винче ще изпада ли? Какво ще прави? Добре. Така, оставяте винчетата настрани. Много важно да си пазите всички винчета и всичко, защото иначе после... Така, откачихме го. И сега тук, ето това е жилото за километрите. Виждате ли го? То се отвива по този начин. Ето го. Само да изкараме малко каверите, защото ми пречат. Така, започвате да отвивате. Ето вижте. Отвивате. То е доста дълго, но имайте го предвид това нещо. Така, ето това е жилото, което всъщност ви показва километрите на мотора. Сега махаме корубата. Внимателно, ето го таблото. Вероятно, ето го къде е проблема за него. Това нещо по-натам ще се опитам да му намеря винче, тъй като вижте тази маса как е откачена. А трябва да има винче като тази маса. Вероятно от тук е проблема да не работи обортомера, но това по-натам в друго видео ще ви покажа и ще видим дали е оттам проблема. Сега,
Слизаме тук долу и започваме да търсим кои са буксите на километража. Едната е ето тази, червената. Ето тук има едно пинче, мога да видите. Това пинче го натискате и дърпате. Червената букса е откачена. Следващия кабел на таблото, като гледаме, ето тази бялата букса. Отново има пинче, натискате, ето тук и дърпате. Таблото е освободено. Така. Сега. Това табло вече не ни трябва, поне за сега, защото смятам да си взема ринговете. След малко ще ги свалим, тъй като тези се свалят. И ще си ги прехвърля на новото табло. Така. Километраж отива настрани. И сега трябва да вземем новия километраж, за да видим диодите как работят. Сега, дойде момента да ви обясня за диодите. Така, късата букса, оттам е червената. Тук съответно са две бели. И сега ще видим как ще работи. Първо го закачате отвънка, за да имате поле за изява. Защото на тясно няма да ви е окей да работите специално с крушките. Така, таблото е закачено. Оставяме го тук, къде ми е ключа за мотора. Ето го. Даваме му контакт. И сега да видим всички ли кружки работят по таблото. Съответно, вижте, в тази страна не работят, в тази страна работят. Нали? Ето. Виждате, че в тази страна не работят. Така, сега обръщаме и както виждате, тук са купонжите на диодите, на кружките де факто. Ето, наредил съм диоди, обаче, както виждате, тук има от тук и от тук. Ако го завъртите така, той не работи, защото диодите имат поляритет. Трябва да го оцелите. Ето, този светна. Вързваме го обратно. Ох, че си осветих очите. Внимайте да не направите простотия като мене. Така, сега взимаме тук. Тази работи. Сега, тази мисля, че и тя работи, но трябва да я видим. Не, тази не работи. Отново изваждаме и завъртаме. Обръщаме. Хоп, готово. Вкарваме си ги до края, ето така, за да щракнат, за да няма да влиза вода. Така. Сега, съответно искам да проверя дали мотора е неутрална. Защото май кружката не му работи на неутралната. Тук. Ето вече таблото работи и то много красиво между другото свети. Много яко свети, вижте как хубаво светят тук оборотите, критичните. Така. Така, неутралната, сега ще видим дали работи или не работи. Бе, не работи. Сега, това са кружките, ето ги тук на старото табло, това са кружките, които трябва да извадим. Ето. Значи, съответно, тази за маслото, примерно, ще извадим, защото е по-силна ми се струва, може би. Ето това е кружката, само да мръдна кава да видите. Това е кружката. Вадиме я и сега връщаме контакта, за да не каже пад. Нали знаете? И как каза пад. Броиме първа, втора кружка. Ето е втората кружка. Ето да не изкубаме някой кабел, че това е много гадно. Така, тази кружка може би изгоряла, дефектна. Може би, сега да видим. Ето. Виждате, светна. Сега, съответно, сега ще я вкараме обратно и ще видим дали ще светне неутралната. Ето. Вече свети, че сме на неутрална. Сега е ред да пробваме и другите. Имаме този мигач, имаме и другия мигач, всички кружки работят. Така, тази кружка я хвърляме в кофата и следва това нещо да се монтира обратно, но за целта трябва да му прекараме кабелите откъдето трябва. Сега ще ги откачим от тук. Охо, не падай. Че тъмън съм те купил. Така. Сега. Фара има ето тук една дупка отдолу. Може би ще е трудно с камерата да видите, но ето тук е дупката някъде се пада. Колега, я виж дали верно може оттам някакси да се види. Ето тук е дупката, виждате ли? Ето тук, където си пъхам пръста. През тази дупка трябва да минат кабелите на километража. Ето един мина. Обаче другия са закеркенечи някъде тук в контактния ключ. Сега, и двете букси са вътре. Оставяме таблото малко така и казахме, че късата, ето късата буксичка е червения кабел, червената букса. Връзваме го.
Има една особеност на тези табла, тъй като това не е оригинално табло, искам след малко да ви го покажа. Така, сега пак един чек проверяваме дали всичко работи, когато сме вързали. Мисля, проверявайте си тези неща, когато сте разглобили още, за да може да поправяте някои неща, когато е време, а не когато не става нищо. Така, сега, следва съответно да сложим жилото. Тук има една тапичка, вадите тази тапичка и я хвърляте някъде. Тя не ви трябва повече, но за целта, ела само колега от тази страна, защото не могат да видят хората както трябва. Така, за целта обаче, ако сложите така, няма да сложите капак. Така, взимате този капак и трябва да го сложите. Обаче тук забелязвам, че няма едно болче. И сега ще сложим едно болче. Защото ще ми се разпадне таблото в движение. Нали сме много бързи. Така, слагаме едно болче ето тук. Така, да проверим един чек да направим. Ами то това болче минава през капака, бе. Ето виждате, човек движение се учи. Ето това винче нямаше нужда да го слагаме сега. Така, сега капака, съответно, трябва да го сложим ето така. Ето виждате, тук има дупка. Тук трябва да мине жилото. Така, минава жилото и трябва да влезе в каналите. Ето така. Така хубаво да влезе в каналите, за да може да си штракне. Оп, ето така. Сега завиваме болчетата и таблото трябва да е вече готово. Малко е тегаво така в движение да се снима, но добре, че имам един прекрасен колега, който ми помага. Оп, ето штракне, значи си влезе в канала. Така, следващото болче. Ето тук. Така, не претягате много, защото е пластмаса. Да не каже пук. Защото нещата не са много окей, когато каже пук. Тук още едно болче има при вратката за зануляване на дневния километраж. И останаха още двечки отдолу. Така, взимам още две за отдолу. Сега ще се опитам да го направя, да може да го виждате, но съжалявам ако не виждате. Слага се болчето. И ето готово, това е готово. Ще да хубаво се взема магнитна отверка. Да не ги изпускаме, но няма значение. Поне не ги изпуснах. Така. Сега. Следва да се сложи жилото. Но то се слага, елате пак да видите от тук. Малко е сложно. Поглеждате отдолу, защото трябва да му отцелите квадрата. Трябва да го мушнете ето така по този начин. И започвате да навивате. Не е нужно да е гайката, защото то се върти това цялото. Ето. Ето така се върти цялото и застава. Така. Така, стягате си го хубаво. Не е нужно да е, нали? На ръка също става. Сега въпрос е да напаснем километража тук. Така. Вземем си болчетата, които ни бяха големите, 600-грамните. И си ги слагам обаче на отверка първо. Сега, пак казвам, много внимавайте, защото тук, където навивате, е алумин. И когато навивате в алумин, може много лесно да премажете резбата и да тръгне накриво и да стане много голям фал, защото трябва да сменяте после целият трипътник. Ето, навиваме. Тук се нави. Добре, хвана резбите. Почва да затегнем с трещотката. Сега много внимателно напасвате и тук, защото е опасно, както казах. Мисля, тук специално не работете пилно с винтоверт или с машина, защото може да стане много голям фал. Нека си ги дозатегнем с трещотчетата. Ще ме извинявате, но малко е пред камерата трещотката, но така, тук затягате хубаво, защото има вибрации, да не ви мърда таблото в движение. Така. Таблото е затегнато. Айде отново един чек.
като сме закачили таблото. Правите си чекове постоянно дали всичко е наред. Ето, всичко е наред. Страхотно свети, между другото. Много е яко, да. Добре. Така, тук таблото е закачено. Сега обаче трябва да наместим вътре кабелите във фара, защото тук е много тегаво, че е тясничко. Наместваме кабелите, има ние такива, които са като скобички, е тези. С тях си прибирате кабелите така навътре. Ето, виждате ли? Е така. Сега съответно тук и трябваше да има, а няма. Така, тук сега ще приберем тези. Това са кабелите за мигачите, които казах, че съм открил проблема, откъдето стават фалове с нещата. И фара трябва да го напаснем да влезе вътре. Ето така. И когато си взема LED фара ще бъде по-лесно, защото той ще е по-плитък и няма да е чак такъв проблем. Така. Съответно, чакайте си взема болче, защото ми трябва болче да го захванеме. Така. Взимаме си едно болче. Оставяме отвърката и тук, защото трябва на ръка да го навиеме. Така. Да, със сигурност искам да си взема LED фар, защото ще е по-плитък и много по-лесно ще се борави вътре. И тук също внимавате, защото не е окей да хванете на криво разбите. Да, хванало е. Ами да, ето, пречат кабелите отвътре, хора. Това е много гадно. Наистина е много гадно, защото ето вижте тази букса на H4 на късия трябва да влезе ето тук вътре. Трябва да я нагласите по някакъв начин да влезе, за да може да си пасне на място. Ето сега май пасна по-добре. Взимаме си болчето. Ето сега се нави вече. Така. Навиваме си го. Стягаме си го. Взимаме другите две болчета. Едното трябва да пасне тук, трябва да имам опора, за да мога да си го... Да може да дойде дупката, както виждате тук. Ножките. Аз ще поръчам направо цяла коруба нова. Когато поръчвам LED фара. Защото все пак искам всичко да е чисто ново. Така. Айде, още едно болче има за от тук. Така. Ето, от тук отдолу няма да може да видите много, но... Да, може би колегата ще справи добре да клекне да видите. Това е тук долу гадното болче. Извинявам се, технически проблем, спря записа, но всичко е наред. Сега, отново тествате всичко, тъй като вече сте сглобили фара, сглобили сте таблото, трябва да тествате. Съответно, трябва да запалите мотора, за да видим дали работи оборотомера. Трябва да видим сега всичко работи ли. Имаме фар, имаме габарит, нали? Да, габарит има, фар има, дълъг има. Тук кружката мига на таблото, добре. Така, всичко имаме, добре. Дайте да го запалим да видим какво ще се случи. Карбуратор. Ето, вече работят оборотите. Браво! Оборотите работят. Ето. Парат някакви работи зад мен. Ето. Идеално. Оборотите работят. Оправихме го. Така. Гасиме. И сега е време да се съберем нещата, които паднаха. Така. Чакай сега. Така, следващото, което ще сменим е ето тази капачка ето тук за спирачната течност. Тази не ми харесва, болчетата са раздясали, взел съм нова. Ето я тук. Взимаме си я, ето я новата.
Сега да отпечатиме. Взимаме, тя на две части, внимавате, защото има две части. Взимаме си нови болчета, има в комплекта. Ето, може да видите, има чисто нови болчета в комплекта. Сега, за тази цел ви трябва една кръстата отверка. Нека да покажем. Ето я. И отвиваме. За тази цел, вижте какво съм направил. Мотора е на стойка, на степенка, но съм завъртял кормилото обратно, за да ми се изправи казанчето, за да не изтече течността. По този начин също си и проверявате течността, защото иначе е под наклон и не е реално нивото. Отвиваме болчето това, отвиваме и това болче и отваряме капачката. Така, ето я капачката отдолу. Така, сега обаче, преди да направим всичко, отваряме новите болчета, искам да видим дали ще се навият или ще сложа старите, което е малко грозна история, но тези са с 6 грамче направени. Вече имаме такова малко тук, да, точно толкова малко нямаме. Но има една врътка, че и с звезда става. Така, сега искам да ви обаче докъде се навива, защото са леко по-дълги от предишните, от старите. Капачката ще я хване. Добре. Дайте си го отвием и да монтираме капачката. Ето е капачката новата. Слагаме я. И, извинявам се, за малко да стане фал. Едно болче. Изкарваме другото второ болче. И завиваме. Придържате, за да си хващате да е права. Така. Че нещо ми хлопа и не ми харесва и може би ще сложа старите винчета. Сега ще видим. Нека да погледнем само дали ще стегне и ще сложим може би старите винчета. Не, просто те се стягат много хубаво. Така, стягаме и другото. Ето е и новата капачка, която сложихме. Алуминиева с логото Hornet. Сега, следва да сложим капачката за маслото. Ето я и нея. Ето я и нея. Обвиваме тук капачката. Тук при този случай обаче имаме един проблем, защото тук имаме пръчка за маслото, а в новата нямаме. Но това не е проблем, защото може да се сложите под седалката и винаги си седи. Слагате, ето е новата капачка, слагате уплътнението и много нежно, пак казвам, завивате в алуминий. Ето е новата капачка за маслото. Също и тя с знака на Hornet. И така, монтирахме някои части, но краш-тапите ще бъдат заснети в друго видео, тъй като те минават, самите болтове на краш-тапите минават през ухото, което държи двигателя за рамата. И ще ми трябва крикче крокодилче, за да могат да подпрат двигателя, за да извара болтовете. И така, ако клипа ви е харесал, ударете лайка, абонирайте се, шибнете камбанката, за да не изпускате следващите видеа от канала и до нови срещи!